своя път в живота от утре, от днеска, може би от тази нощ, не зная. Но от тук нататъка ти си мой син. Tim, van nu af gaat je samen met Lydia door het leven heen en van nu af ben je mijn zoon. Аз ще бъда твой брат. Аз ще бъда твой роб. Стига да обичаш дъщеря ми по този начин, по който виждам очите ти. Ik zou je broer zijn, ik zou je slaaf zijn, alleen maar als u van Lydia zoveel houdt, zodat ik dat zie nu in dat moment in je ogen. Лидия, от всичко, което съм виждал в този свят, има две прекрасни момчета. Единия е съпруга на Виктория Витко и най-прекрасното момче, което днеска влиза в моя двор, това е Тим. С радост давам ръката ти и наистина обичай това добро момче. Прекрасно момче. Lydia, twee prachtige jongen heb ik in mijn leven gezien. De echtgenoot van Victoria en jouw echtgenoot. Dus ik raad u aan om van die jongen echt te houden en hen te beschermen. Запомни от мен едно много важно нещо, татко. Жената се подчинява на мъжа. Обичай го, отгледай децата му и му се подчинявай. Van mij moet mijn dochter iets heel belangrijks onthouden. Dat de vrouw van haar man moet houden en het hele leven door moet naast haar man zijn. А сега искам да кажа на цялата публика, да споделя своята радост, която е непрестанна от 2 седмици. Преди 2 седмици ожених дъщеря си Виктория за Митко. Днеска женя Тим и Лидия. Искам да поздравя своите сватове, Мартин и Нио, и още един път да поздравя Иваничка и Пепо. Това са моето семейство, моите сватове, моето щастие. Ik wil mijn schoonouders begroeten. 2 weken geleden heb ik mijn andere dochter laten trouwen. Dus de schoonouders van Lydia en de schoonouders van mijn andere dochter wil ik begroeten. Господ ме мандарил, че нямам трета дъщеря, имам син. Той обеща септември да се жени. Dus ik heb geen derde dochter, ik heb nog een zoon. Hij heeft beloofd dat hij in september zal trouwen. Cheers, Dutch people! На здраве, български приятели! Айде, оркестър!